Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Пепи и добре дошли в епизод номер 2 от Окото на акулата. Днешният ми гост е Върл Фен на Левски, като ако не го намерите на Герена, най-вероятно или е на почивка на море, или е на лагер от НСА. Отскоро може да го виждате и преди началото на матча да развява знамето за 110 годишнината на любимия син клуб. Дами и господа, мой гост в този втори епизод е Алекс Христов. Здрасти, Алекс, как си? Здрасти, Пеца. Добре съм. Благодаря за поканата. Да се представя, аз съм Алекс, уча в Национална спортна академия педагогика. А, както ти загадна, аз съм голям фен на Левски. А, гледам да подкрепям отбора по всякакъв начин. И така, От кога си фен на Левски, понеже ти си сравнително млад? Ние се базикахме с Лъчо, че а, гледаме синия отбор от началото на века. Ти обаче си роден тогава, така че малко по-късно, вероятно. както има едно твърдение, Лескар на става, с Лескар се радва, обаче аз, моята любов към Левски дойде малко по-напред с времето, може би защото не съм бил толкова голям любител на футбола, за разлика от баща ми, който е футболист, голям фен и той е на Левски. Де факто а, голяма част от него, макар че ние цялото семейство сме си лескари, така че общо взето оттам кръвта ми по наследственост посиня и така като цяло последните доста късно, но хората са казали по-добре късно, отколкото никога. Затова така станах лескара именно с, семей, с семейните традиции на любовта към футбол. За добро или за лошо фанах може би периода с златния дъст, когато футболисти като Зорди Гомес и Габриел Оберта стартираха кариерата си в Левски. Тогава започнах да реално да се интересувам по-сериозно от мачове. И после знаем какво стана. Най-тежкият възможен период в историята на Да. Левски с, а, цели всичките задължения към футболисти, на бивши треньори и с тези 3-4 години борба, която в крайна сметка изпълнихме, а за това си говорим малко по Да, ние сме си разпределили темите, като за начало смятам да поговорим малко за филма за Гунди, понеже, по мое мнение, това може би ще е най-добрият български филм, който е бил създаван последните няколко години. Поне от тизъри, от трейлери има страшно много потенциал. Какво е твоето мнение? Мнението ми едва ли се различава от това на повечето лескари, но надявам се клуба, а именно Левски, да използва точно този филм като опорна точка към младите лескари, децата, да им пренесе лескарството. Само като видя как, колко гледания, колко лайкове има с трейлър, представи си само като изгледат прозекциите, какъв голям интерес към кинослоениците има. Но да, колкото и да сме зле в момента в лескарската общност, точно този филм би бил много полезен за Левски, тъй като немалко лескари точно следват, се водят по принципите на Георгия Спарухов Гунди и да, като цяло с нетърпение чакаме 18 октомври, когато ще излезна по кина. Да, да, предполагам всички кина из цяла България ще бъдат препълнени с желаящи да го гледат и надяваме се и крайният продукт да е толкова добър, колкото е в трейлерите показван. Иван и Андрей са постарали, като някой, който е присъствал на, може би, 20 домакински мача от началото на сезона, ако броим и тези в Европа. Какво ти е мнението за Николай Костов и като цяло вината за слабите резултати в края на престоя му, както и в средата, когато имам чувство, че всяка година ноември, декември са ни най-тежките месеци на Левски. Та, негова ли е само вината за тези слаби резултати или играчите могат да понесат част от нея? Значи, без да поставям
персонални оценки. Смятам, че от първия ден, в който Николай Костов встъпи на работа в Левски, му беше изключително трудно. Факт, той беше под изключително голям натиск от това, че влезе в много големи обуви. Всички знаем за какво става дума. Да. Може да кажа, че 95% от всички треньори след Мари Стоилов нямаха шанс. Но дали вината е негова, ми до някъде, тъй като точно този негов стил на игра, който се опита да наложи, а именно с тези играци, е все едно, че на нас, ние двамата да ни дадат едно тяло на човек и ние да оперираме. Такъв беше стила на Ники Костов, който гледа примерно да вкара Цунами да влиза в централната линия като допълнителен халф. Цунами няма качествата за това нещо. Той е много добър да пробива по даден периметр, много добър на статични положения му да помогне. Но когато го вкара си в средата на терена, той се обърква и като цяло е много различна играта на един допълнителен халф. Но когато говорим за... И като цяло Костов беше така се запомни, че беше и доста непоследователен. Анди Краев се загатне по-напред в видеото, но това, че спомене се, той не се е зарадал, когато отбеляза гол и още следващия матч го пуска с титуляри, т.е. капитанската лента, говори, че въпреки, че не си бил доволен от някакво нещо, ти все пак да се го пуска. После станаха там тези места с непрописването на нов договор. Също така и изказванията му, може би най-пресните му изказвания, именно с вратарската тема, с Пато Андреев, как не е могъл да прави грешки, тъй като база на това, което ти го караш да играе. Не е ли нормално един млад вратар да прави тези грешки? Това е като цяло всички, нали, няма се и нужната лятото. Само един Дарлан и Семи Фадига дойдох. На хартия трябва да се разви Филип Кръстев. Всички знаем, че това няма как да се получи от качеството на тези играци. Сами видяхме за какво става въпрос. Дарлан изигра някакво маца на момцето. На тебе не ти беше особено голям любимец. Не. Те бяха взети с абсолютно различна роля. Дарлан да бъде голям разпределител на играта, като малко по-нисък, разбира се, с Анди Краев. Уса на една позиция, но обаче една глава разпределители от тяхната височина. И Дарлан беше взет да разпределя играта, да дава пасове, голови пасове, какъвто видяхме само един път с Славия. Семи Фадига беше взет с идеята да бъде един добър черноработник в средата на терена. Накрая стана така, че той беше по-техничния, по-искащия да вкара гол, бил удари от дистанция, т.е. гол с Сайка се остане в историята, който несъмнено, може би откакто е вкарал този гол на Олескар си казали, с този гол няма да мога да го изгоним след време. Да, има нещо такова. Но като цяло се видя и към края на сезона, че момцето се старае, в него има качества и сега с новия треньор, ако му се обърне специално внимание, бих могъл да кажа, че Фадига има бъдеще в Левски. Да, аз съм съгласен с теб. Според мен стила на игра, който Костов се опита да наложи, не пасва с сегашните играчи, а и отделно не получи точно качествени такива през летния трансферен прозорец. Едно на ръка, че през зимния пък се разделихме с супер много основни играчи и техните заместници поне към този момент не показват нужните качества. Макар че един Карлос Охене за мен е класен халф, от новите играчи ми е любимец даже и мисля, че е много добър заместник на Анди Краев, обаче
крилата, които дойдоха, общо взето не се справиха толкова добре, колкото един Уелтън, разбира се, преди зимния трансферен прозорец и даже и Роналдо също вкара доста ключови голове в първия полусезон. С новия треньор тези играчи да покажат силна предсезонна подготовка и да стартират ударно сезона. Пък аз не съм сигурен реално и какви нови играчи ще привлечем, но говорейки за нов треньор, нека да те попитам за мнението ти за Станислав Генчев, който беше обявен преди няколко дни. По-добре ли ще се справи, отколкото Ники Костов, или също ще има проблеми след половин сезон, както има почти всеки треньор явно последните няколко години при нас? Само да допълнят с това, с този стил на игра. Той на мен ми се иска българските отбори да играят като Манчестър Сити, Арсенал и Брайтън, но те сигурно си имат своите причини дори да не опитват да играят този стил на игра. Затова в момента Станислав Генцев като цяло треньор, който натрупа доста голям опит сред български отбори. Де-факто Лески му се пада вече за този сезон да води пореден отбор в рамките на само няколко месеца. Което е рекорд. Рекорд. Да добавим, че неговия старт, може би и да го бяха избирали феновете, няма се как да бъде по-син, а именно с Дарко Тасевски и с Дивко Миланов, които си бяха заедно в Локто София и Крумоград и Ботев, разбира се. Престоян му Ботев, който няма да се запомни с нищо добро, тъй като тогава има се доста неприятни разделения покрай ръководството на Ботев, фенове и може би въртат се някакви слухове. Тогава може би и футболистите са му правили подбот, за да може, защото наистина се видя как Ботев в началото на сезон едва ли не си говорехме как те няма да се борят да останат в групата. Пък ви се накрая взеха купата. Накрая взеха трофей, да. И в Европа ще играят на това бижу, което е на 500 метра от мен. Да, и то в Лига Европа още една голяма крачка, към която те могат да си позволят дори една гресна стъпка. Защото ние, като бяхме в Европа този сезон, не можехме да си позволим една гресна стъпка, накрая изтегляхме късата клетка и групите няма сега да стигнем до тях. В смисъл има се как, ама трябва да се още много късмет и обстоятелства. Да, така се. Те реално в момента си имат 4 гарантирани матча в Европа, така че каквото и да става, ще имат поне 2 домакински, в които 18-19 хиляди ще препълнат Христо Ботев. Аз между другото се радвам за Ботев, като цяло са отбор с много голяма фенска база. И двата пловдивски отбора са и са с много верни фенове и заслужават радост общо взето. Да видим какви нови играчи ще привлекат и също да видим как се справи Ивелин Попов при тях в Европа. С нас този сезон, ако се сещам, игра само срещу израелците, Апоел Бершева и удари града в последната минута, ако се сещаш в гостуването ни там. Това ми е единствения спомен, след това стана вече разделението и си тръгна. Как може да се ни донесе до 10-та минута с тирето, пропусне една дуспа. Може да е една от най-слабите дуспи. Да пропусне. Да, като цяло той през повечето време беше и контузен, връзка се от контузия. Въобще магиосника от Хасково го върна в период от кариерата му, в който няма как да не се наведе и да не му се пука нещо. Да ме извинява по-като, обаче вече си е на годинки. Но се видя как Ботев на по-малко напрежение, на по-малки очаквания, как се видя, че може да има за отрицателно време много голове, много асистенции и да бъде буквално диригента на този. Интересното беше, че даже мисля, че след 7 или 8 кръга той беше на първо или на второ място при голмайсторите. Което сега, разбира се,
той си играе доста напред по терена. Не е някакъв халф, който да играе ролята на шестица или осмица. Той си играе десятка или в повечето случаи и е централен нападател. Или се сменяха с Барлан. Но пак си беше доста впечатляващо, както казваш и ти, за играч на неговите години. Малко в стил Мартин Камбуров му беше началото на сезона. И след това вече Ботев като цяло има доста мощ в предни позиции, но да не говорим повече за тях. Честита им купа, честита им класиране в Европа. За Станислав Генчев да се върнем. Според теб ще привлече ли някои играчи от Крумовград в Левски? Аз само ще намекна, че на Левски му трябва централен нападател, затова съм сложил и две тениски с имена на централни нападатели, които са ми доставили радост през годините в Челси и в Милан. Така че според теб, може ли Алекс Колев да се озове у дома, да се прибере на Герена? Разбира се, че може. Като цяло той без най-очаквания трансфер, да се говори се как едва ли не подписал предварителен договор с нас, обаче тази информация не е вярна. От цяло той още има договор, както всеки един футболист Кроноград си има в момента договори. Самия агенцив каза, че ако иска да си доведе някой футболист от неговия отбор, се трябва да се плаща трансферна сума. Но мисля си, че макар Съркан Юсеин да има желание да си продължи да си изпълни договор до край, смятам, че Алекс Колев е задължителен за неговата нова селекция, предвид се лятото, както върви сезона, Рики ще бъде продаден дали на Виктория Пилзен, дали на някой друг отбор от Западна или Южна Европа, от който малко вече маца снаб да приключи, както и трансфера на Косе Кордова вече се пече, макар че нали, пропад този в Рейнджърс, но Кордова, както винаги, си има кандидати за негови подпис. Има план Б. Така че да, има си план Б и Левски със сигурност ще изкара доста пари от Аз за Кордоба бях видял, че 3,5 милиона евро към Норич с бонуси обаче, които бонуси са милиони 200 хиляди, нещо такова бях чел в Twitter. Бяха пуснали английска медия. Колко е реалистично, нямам идея, понеже винаги се разминават, както обичаха да казват, че Михайло Мудрик е трансфер за 100 милиона, той е 63 милиона и 30 и кусур в бонуси, които бонуси към момента е много далеч от изпълняване. Така че и с Кордба мисля, че положението... Надявам се бонусите да са реалистични, но докато не ги видим черно на бяло в договора, мисля, че 2, и няколко милиона са гарантирани за Левски. точно така и да се върна към Гецов, тъй като малко обичам да отивам в другата теми, но треньор като цяло има ясен с отбора, обича да налага млади футболисти, които за да е плюс към школата. Всеки млад футболист получи все някакво време, той е показал с времето си в българските отбори, се дава шанс на двама-трима футболисти, които дали се доказват, вече е друг въпрос, но важното е, че той ми дава шанс. Се вижда как, особено при нас, младоци като Марин Петков и Асен Митков, те са младоци, нали, като години, ама вече те се превърнаха в нас вече гръбнак на отбора, Да. който да отбележим, че те вече подписаха и нови договори и като цяло се ни радват през следващите години, може би двамата играчи, които белязаха най-добър прогрес през тази кампания. Споменайки за младите играчи, също да вметнем и за Папи Галчев, който според мен доста израсна последната година-две. Но на него ще му трябва и добра конкуренция, според мен, за да продължи своето израстване като десен бек. Понеже видяхме като Петрис беше все още в състава, той играеше по-добре, докато втория полусезон, когато реално нямаше наистина конкуренция, кой да е друг десен бек, имаше и слаби изяви, но пак при младите играчи е нормално да имат непостоянство. И с правилния треньор може да прогресират и може много да израснат. Папи Галчев, проблема беше там, че той беше непостоянен, може би с този червен картон с Крумовград, но той обърна цялостно представата, доста го свали на земята и като цяло не успя да си възвърне формата в края на състоянието, тъй като когато проблемът ти е в главата, няма как на краката да компенсират. Така че Папи без съмнение
много талантлив играч, има място в Левски, но, както ти каза, десен бек трябва да ни е приоритет също на трансферния прозорец, за да може той още повече да израсне, тъй като малко или много с Петрис, особено и миналия сезон, Стоилов не му въобще дава се сансове. Да, така се. А според теб, кой десен бек може да се привлече от българското първенство или по-скоро ще се гледа в чужбина? Някой чужденец да дойде за тази позиция? Най-вероятно се гледа в чужбина, тъй като всеки български отбор в момента има доста добри десни бегове. Примерно един Попов от Черно море, има един Фуртадо от 48, има един от Локо Пловдив, в момента му забравих името, но няма значение. Той като цяло и млад. Но ако ме пита, точно този бек бих го взел, макар че нали Страхил Попов не бих го казал, тъй като е българин, ама няма Да, шанс за него. Но да, най-вероятно се гледа от чужбина за по-малко пари да се привлече десен бек. да, както правим с бразилците реално. Някой, който иска да се докаже и който след това да бъде препродаден на по-голяма печалба. За младите вратари, да дойдем, да се върнем пак на тази тема. Според теб на вратарския пост трябва ли нов вратар или трябва да се доверим на Пламен Андреев, който ако пристигне добра оферта да бъде продаден или да остане да се бори за титулярното място? Как виждаш там развитието на ситуацията под рамките? Аз съм на мнение, че на Пацо трябва да му се дадат още една-две години като вратар. Той е изключително млад. А, Сега бих казал, че ще привлечем едно вратар, дали сте Даниел Наумов, който нали, вече е свободен агент, дали сте Ковалев от Тирин, който изпадна и най-вероятно няма да остане в отбора във втора група. Пато трябва да остане, защото би било глупост в момента да сме го наложили 2 години и половина, мисля, по първи ама такъв период от време и в момента да го продадеме, защото не мога да минимизираме двама вратари. Работата е комуникация, ти да му казваш, ти се бориш за титулярното място този вратар, тъй като на Пачо точно това му беше и проблема през миналия сезон, а именно липсата на конкуренция. Ники Михайлов, моето въззрение, той вече се сбогува с сините фенове, голям вратар от голяма фамилия вратарска, даде много на Левски, фана като мен е най-тежкият период, Да, възможен да. в Левски. Но въпреки това, и той е записал доста сухи мрези, от него се запомня хубавото, защото много хора, както в момента народиха Пацо за повечето голове, така и народиха и Ники за повечето негови грешки. Аз си оставам с позитивни емоции, които са ми се запазили за времето с Михайлов. Така и трябва. И впрочем да му иззива и здравата стилистика, тъй като това беше и причината той не толкова професионално да тренира последната година и половина. Нека. Наистина по някое време трябва семейството да бъде приоритизирано. Да, и също така и за Пацо да довършат. Андреев доста мачове беше виновник, според някой време, доста мачове беше големия герой. Аз си спомням как, особено в реванса с Скупи, направи две ключови намеси. Онзи мат с Арда, който поне според мен резултата лъзе, а именно 4-0. Там при 1-0 или 2-0, едно в едно Да, не да, бе се да. спасил. И аз се сещам. Имаше поне две ситуации тогава при 1-0, които извади. Едно в едно мисля, че бяха излезли играчи на Арда срещу него. И след това паднаха другите ни три гола. Иначе Арда, ако бяха изравнили или бяха обърнали, нямаше да вземем матча. Това е гаранция. Съгласен съм и като цяло Пато има потенциал. Сега с новия треньор на вратарите Господинов забелязвал съм една добра работа от него, тъй като и той тренира се скоро вратаря на 48 в Национална спортна академия. Като цяло имам очаквания да развие повече и повече качествата не само на Андреев, а и на Андонов. Мгм. Макар че, нали, при вратарите
най-важното нещо е опита чрез мачовете, тъй като само на тренировки няма как да стане. Трябва и мачове, затова и малко ме се Андонов малко беше използван, малко без изкупителната жертва, пуснат с Тирето и Черно море в Да. най-напечените мачове, за да запазим психиката на Пацо. Ама накрая Андонов беше хвърлен на куцата, но и не му беше даден шанса, който той заслужава се, тъй като моите играчи се налагат постепенно да не се хвърлят те така от нищото в дълбоки води. Съгласен съм. Също и вратарската професия, вратарската позиция е много неблагодарна. Сещаме се веднага за полуфинала от Шампионската лига между Реал и Байерн. Нойер направи изумителен матч до 86-та минута. Една грешка тогава. Реал Мадрид изравниха резултата. Няколко минути по-късно вкараха и втори гол, където той нямаше какво да направи. И в края хората хулиха Нойер, че е виновен, въпреки че той извади може би 5 или 6 положения на Винисиус, на Родриго и на компания преди това. Точно, една грешка и вече си виновник. Това е, за жалост, при тях. А, да видим наистина какво ще се случи с вратарския пост. Ние споменахме за някои от исканите от нас входящи трансфери. Според теб, кои други играчи биха могли да се озоват на Герена? От, да кажем, от български отбори. Стила на игра на Станислав Генсов е такъв, че той обича да играе агресивна преса, директен футбол, много доста има статистика как той обича атаките му да са завършени. 80% от атаките да са му завършили с максимум 7 подавания. Като цяло той е любител на схемата C3-3-3, но при дадени обстоятелства, т.е. му се налагало да играе с 3-5-2. Да се надяваме, че за новия сезон с новите попълнения той ще играе C3-3-3 и Цунами ще видим как се развият нещата. Дали ще да вземем нов централен защитник с ляв крак, защото ако вземем Цунами си остане ляв бек и ще се бори с новото попълнение Майкон, за който отговорност трябва да има Краси Петров, тъй като той ходи в Бразилия директно да гледа футболисти, набелязал го е, дискутирали са първия ден на преговори с Генцев, одобрил го е, така че Майкон ще бъде налаган. Беше ясно, че и Лакин е разтрогнал с Левски. Като цяло, много хора казаха, че е разочарование. Аз обаче не мога да каза такова нещо, тъй като няма се достатъчно бройка мачове, да Точно, не, казват не такава е имал шанс да категоричност. се докаже. Те де-факто го пуснаха с Славия, защото Кристиан Димитров просто не е този централен син, който го помним от времето на Ботев. Не мога да издържи повече от едно полувреме. Пуснаха го второто полувреме с Славия, там каквото направи. После с Черно море, Хосе и Вандеркап тогава бяха болни и той, де-факто и той беше пуснат така на позар и той избърка и веднага той менте, не го разкараме, но като цяло, да каза и аз моето мнение, много по-окей ще съм, ако примерно Виктор Любенов бъде на тази позиция, той направи тази грешка, отколкото Платин. Да. Поне някой наш играч, който се развие, няма да разтрогне след половин година. Като цяло, на Левски трябва да се подсили във всяка една линия на терена, трябва ляво крило, примерно един Педриньо Макарце, след онзи гол, който вкара на тирето, мисля, че още повече си дигна цената и интереса, който не само Ботев Пловдив проявяват към него, и може би чуждестранни отбори, тъй като сега 48 се играе в Европа, той още повече си дигна цената. Много искам на Герена, ама дали се дойде, това е друга тема. Да. Евертон Бала е под найем, поне според мен и в него има какво да показва, просто при него климатизацията в нашата страна му е малко по-трудна и се му трябва малко повече време. Сега ръководството ще реши дали да се му продължи найема. Но да, трябва ни може би един халф, който да е добър
балансьор, или по-скоро опорен халос, тъй като случай с Андриан Краев е много така болезнен, особено за мен, тъй като много доста пострадаха и двете страни, ако така мога да се израза. Към клуба, който преси да не го използва, Адриан ни беше големия лидер в началото на сезона. Той ни беше първия капитан, вкара няколко гола, и като цяло неговата игра беше изключителна и унази работа, която върши с предишния треньор, си даде неговите плодове, но накрая се стигна до интригата с негов предполагаем трансфер. Как клуба е отказал, той е искал да бъде продаден в чужбина, за да се развива извън граница. Накрая е искал повече пари за нов договор, по-голяма заплата, ако трябва да бъде честен. И накрая, след като клуба не може да даде такива средства, се стигна до там. Поне според мен неправилно да го пратят във втория отбор, така да си цъка за здраве. И в същото време и беше малко и ниско ниво на менталитет да му дадат номера на Карлос Окене. Нали, факт, добър играч, Да, както ти спомена, но да дадеш номера на един играч, който е още в клуба, е малко ниско ниво. да, Като цяло съгласен. на уважение. Малко или много да му накрият носа, накрая стигна до там, че се го изпусна без пари. И както се говори малко или много, мисля, че Анди вече си има и нов отбор, просто трябва време да бъде отчетено. Те Ясно. си продължи кариерата. А, тази ситуация като цяло се среща и в Европа, обаче в Европа повечето играчи, които не си подновяват контрактите, отборите продължават да ги използват до последния ден. За пример в Милан от шампионския ни сезон се срещам Франк Кеси, колко време искаха да му подноват договора и как той постоянно се дърпаше, обаче до последния кръг остана и се раздаваше за отбора. Даже мисля, че вкара тогава на Сасуоло, когато станахме шампиони точно. А, не знам тук защо е такава практика, когато даден играч иска да се развива и ти му откажеш трансфер и съответно след това не му подновиш договора, защо направо го изхвърляш е така при кучетата, вместо да се възползваш от него до последния ден от договора. Примерно според мен с Анди и Охене, дори само за половин сезон, Левски щеше да се бори бъде спокойно за трето място, съдейки как завърши сезона при ЦСКА-София. Мисля, че щяхме да завършим пред тях без проблеми. Щяхме сега вероятно да играем в Европа, защото ние за разлика от тях, плейофите си ги взимаме за последно място в евротурнирите. Ние сме се вили на барази цяло. Да, Това да. си мисля за мислене. Да споменеме, че Илян Стефанов, може би в началото на септември месец ще се завърне в игра. Много така тежко му се развиха нещата на Илян, тъй като а, в началото на сезона се раздели съдбата си, вече не е на този свят, тежко преживя тази загуба. След това път му беше навлязъл в някаква форма и се случи една контузия в глезена, която го извади за дълъг период от време, да се наложи да се оперира и да ходи известно време с гипс. Но много е интересно как дали се даде шанс на Илян Стефанов да играе повече, а и е много интересно и ситуация с Билал Бари, дали Генцев ще бъде така, ще реши да му даде шанс, тъй като ако говорим, че на Илян Стефанов но без контузията, то на Бари беше буквално изключително малко шанс да година и половина да не играе с футбол. Видя се, той може би като без пускане резерва, той просто си прави с една кардиотренировка, тъй като той буквално е футболист и половина в Да, момента. И интересно е да се види дали се даде шанс на Бари или ще се наложи не само Алекс Колев, а и друг централен напад да си имаме, който да ни бъде резерв. да, конкуренция да има. Ти го спомена, обаче това реално бяха два от най-хубавите ми момента този сезон с Левски. Гола му срещу Лок София за 5 или за 6 на 0 на Илиан.
целият стадион му скандираше името, точно когато той си съблече фанелката там, показа фамилното име в памет на баща му. Беше наистина много прочувствен момент. И също завръщането в игра на Билал Бари. Целият стадион, независимо, че Левски тогава вече мисля, че не се борихме за топ 3. Бяхме доста изостанали от ЦСКА и от Черно море. Целият стадион скандираше името му. 1, 2, 3, Билал Бари. Просто той самия го каза, че това е било най-уникалният момент в живота. И според мен Билал трябва да остане, но му трябва наистина една по-сериозна предсезонна подготовка, за да видим поне частица от това, което беше той преди контузията. Защото наистина, както ти каза, последно време той, че не получаваше достатъчно шансове за изява при Костов до края на сезона, си беше така. Реално не можа да навлезе в така изисквания от него игрови ритъм. Но надявам се наистина Билал да остане и да бъдем най-малкото резерва на Алекс Колев, ако той се озове на Герена. Интересно е как се повлияе на отбора това, че няма да играем в Европа. Ти на кой полюс си по-скоро? Дали е по-добре, че няма да играем в Европа, защото с този уславен отбор, с тази много къса скамейка, дали няма да е по-добре да пропуснем сега един сезон на Европа, или си от другата страна, която просто няма как Левски да не играе в Европа, защото това без съмнение се повлияе на клуба. От финансова гледна точка е негативно със сигурност, понеже най-малкото дори участие в един или два квалификационни кръга за Лигата на конференцията ще да донесе доста приходи. Аз обаче съм на мнение, че един сезон е по-добре да изпуснем, както ти спомена. Нямаме достатъчно дълга скамейка, за да правим ротации между Европа и българското първенство. Пък и отделно, ако пропускаме, смисъл, искаме отлагането на матчове, както ставаше предните 2-3 сезона с повечето ни евроучастници, в един момент се натрупват прекалено много матчове и пак си личи липсата на скамейка и съответно и тези резултати, които можем да постигнем, ако не играем в Европа, примерно с един матч на седмица, както са първите 6-7 кръга, мисля, че по принцип, ние преспокойно, ако са срещу по-средни или по-слаби отбори, макар че такива няма вече в А група, всеки играе на кръв срещу Левски, преспокойно можем да ги спечелим повечето и да не кажа всичките. На мнение съм наистина, че е по-добре да изпуснем една година. Така или иначе, когато играем в Европа, в първенството, колкото и да се фокусираме, някъде октомври, ноември влизаме в обичайната ни криза последните сезони и в края се молим да влезем на плейоф, който пък ни зависи от носителя на купата, дали ще ни определи участие за Европа. И предпочитам да се класираме в топ 3 този сезон, който идва, да се класираме за Европа без да трябва да играем плейофи и прочее. Пък вече нататъка в Европа мисля, че ще се справим по-добре, ако пропуснем наистина една година. Твоето мнение по въпроса? Как е? Безспорен факт е, че това, че няма да играем в Европа, нали, много голяма вода в мелницата на тези, които не подкрепят ръководството и част от Наско Сираков. Няма как да не повлияе това, че няма да играем в Европа. Все пак това много влияе в това да привличаме нови футболисти, защото сега трудно ще си представя как да се представя, сега съм тузенец. Левски ми звъни и ми казва: окей, ние ще играем тук само с Кебър, с Ботеврат. И аз каза: окей, мерси. И направям и 3 номера. И да, като цяло доста трудно се привличат нови футболисти, тъй като после, след като те няма да играят също някакъв европейски отбор, макар и в Лигата на конференцията, където там интересът е малко по-спаднал в сравнение с Лига Европа и Шампионска лига, все пак пари от ТВ права, които няма да коментираме българското първенство, защото просто са смесни приходите, от които печели Левски от ТВ права. Но много хора живеят някакси в 80-те години как да падне с отбор от Словения, да падне с отбор от Грузия, да падне с отбор от Лихтенстайн е голяма трагедия. Тогава сме си говорили: ти отбори сега, ако дойдат, отиваме там, бием ги с 2 гола, докато сега времената се промениха, футбола се разви почти навсякъде, само при нас си седиме на едно място. И да, защото, както виждаме, дори страна като Грузия се класира на европейско първенство, а нашия национален отбор пада
два пъти с хендикап от Литва. Да, за жалост, националният отбор си е, меко казано, трагичен последните 10 години, бих сложил като рамка, макар че при Хупчев имахме някои добри резултати. Главно от дома победихме тогава Холандия и Швеция в една група на смъртта, където беше и Франция. Реално само два от тези три отбора се класираха на световно и ние по някакъв начин сме четвърти в тая група. А, според теб, понеже наскоро Олимпиакос спечелиха евротурнир, каква е вероятността това да се случи с български отбор в бъдеще? И имало ли е, примерно, някой отбор на Левски и ЦСКА Лудогорец от последните 15-20 години, който според теб можеше да триумфира в Лигата на конференциите, ако съществуваше, когато те са били в най-добрите си години? Примерно Лудогорец с Марселинио, Моци, Владо Стоянов, Дяков, Христо Златински, този Лудогорец, който се бореше с Лацио и ги победи, и също игра като равен с равен с Валенсия. Стигнаха, мисля, че осми на финал в Лига Европа, ако не се бъркам. И след това влязоха и в груповата фаза на Шампионската лига. Дали те, примерно, биха могли да се справят или онзи отбор на Мъри Стоилов от 2004 до 2006, който първо достигна четвърт финал на Купата на УЕФА, после в груповата фаза на Шампионската лига влезе. Ако сега бяха, примерно, на място на Олимпиакос, можеха ли да направят същия подвиг, според теб? Еми, абсолютно възможно. И преспокойно, един абсолютно пресъден пример. 2021 година същия този Олимпиакос, който се в момента триумфира в Лигата на конференциите, бе се победен в Разград от Лудогорец. Маги биха за дуспи, да, биха ги дуспи, ама все пак ги отстраних. Да не се отклонявам от въпросите, е абсолютно възможно, тъй като Лудогорец тогава игра за равен с Реал Мадрид, с Кристиано Роналдо и Сиски. Абсолютно възможно беше да стигне поне до полуфинал в Лигата на конференциите. Левски при първия предстоя на Мари Стоилов също е възможно, тъй като и си бил ясен свидетел какъв отбор имахме тогава и с цялата тази подкрепа на разкарната общност. Само мога да си представим, че може да се вземе финал в такава превара. Но това остава само в сферата на нашите фантазии Да, да. и трябва да гледаме реалността. И ако трябва да бъдем честни, ако Лудогорец искат да се развиват още повече с тях и да дигат още все повече и повече нивото, трябва да имат ръка с формата на първенството, тъй като се излезе с позиция как отборите си останат с 16, обаче нали, ще бъдат разпределени в едни някакви две осмици, в които втората осмица се бори за евроквота, но Лудогорец трябва да има ясен стратегия да дигне ръка, да тропне по масата, отборите да се намалят, тъй като се вижда и ясно се вижда, че когато се изправят отбори в директен сблъсък от първата сестица, от първата седмица, сега не искам да обиждам никак малките отбори, обаче те са просто един пълнес в момента в А група. Даже не се знае се до последно как Хебър ще завърши първенството и дали въобще се започне новия сезон, тъй като Любо Пенев, много играци не получаваха много време за плати. И да, като цялото формат е такъв, че много отбори започват първенството и не се знае дали сте го завършат. А те са като цяло едни безполезни мачове, без което ние само си единствено си късаме нервите, тъй като те се прибират отзаде, целият отбор отзаде, ние си късаме нервите, че не мога да падне гол. И да, има и някакви мачове, примерно от Тирето, където там ги бият 4-5-0 и така. Според теб най-добрият формат би бил, предполагам, нещо като в шотландското първенство, където са 10 отбора, 4 пъти играят всеки със всеки. И пак реално като бройка мачове 36 кръга идват. И отделно, че ще бъдат само по-качествени отбори. Примерно, още от сега можем да ги изредим, че с Левски, двете ЦСКА-та, двата Пловдивски стават вече 5 отбора, Черно море, Лудогорец, финансово Берое не знам как са в момента, но по принцип и те са гаден отбор, така че ще ги сложим, че са отбор, който си е в българското първенство отдавна. Локо София 9 и още един отбор, примерно, който да се бори там и реално който ще е кандидат изпадащия и само един отбор да влиза от Б група. Нещо такова, може би ще е най-добрият формат в момента. Кроноград, макар че бяха новак този сезон, мисля, че също заслужават по на тази десетка. Mm-hmm. Въпреки че, нали,
въпреки техния състав няма да се остане същия, с нов треньор. А, но да, като цяло съм съгласен, че с шампионата с 10 отбора е най-добрия вариант в първенството е да малко или много да си дигне нивото, интереса да се вдигне, да няма такива матчове, както примерно отбелязахме 110, 110 години Левски, 2 дни след нашия рожден ден, маца с Лудогорец, който дойдоха за стандартите на Левски много малко фенове. И още повече Лудогорец ще им е много по-изгодно, ако първенството ще бъде буквално до последния кръг да се решават титлата, отколкото, както също нас, си пуснаха играците от втори отбор. Няма да казвам децата, защото децата те бяха заедно с Паз Делев и Ивайло, където Да, са да. удариха и те 30. Така си е. Ти показа тениската. Какво мислиш за маркетинга в Левски и като цяло за специалните дизайни, които правят последно време за синята общност? Даже аз съм с такава тениска отзад с тези номера, в които почитаме 110-те легенди. Какво мислиш като цяло за маркетинга последно време? И ти понеже също си човек, който често пазарува от официалния магазин, освен тази тениска, какви имаш? Състоянието тениска, която в момента ти носиш, като цяло последните години доста си взимам тениски от фенсопа на Левски и не само тениски и други неща. Тази топка, която в момента седи между двете тениски е подарък от мене за автографът на целия тогавашен отбор. За което много благодаря. А, цяло си гледам да си взимам каквото намерят за добре. Все пак да помагам някакво ниво на клуба, са така и морално, тъй като не малко пъти ходя и на тренировки на първи отбор. Повечето играчи вече не знаят. Този любимец, твоя любимец Дарлан, всеки път като ме видя на тренировка, имам чувство, че някакъв предишен живот сме били доста добри приятели, защото винаги как съм, винаги ми обръща специално внимание и то на български език. А той е бразилец, не говори дори английски език. Браво. Смятате за какво става дума. А, и така като цяло, маркетинга в Левски много като цяло се подобри. Ако тръгнем да сравняваме преди 2 години, когато да си бъдем честни, абсолютно а, трагедия е физическия магазин да има повече, по-големи продажби, отколкото онлайн магазина. Дори да отиде в Африка, ще има повече продажби в онлайн. Сега, естествено, тази грешка е правена, повече като влезна в сайта има доста добра графика, доста продукти могат да си вземеш от там, но като цяло има такъв пример, как примерно майка ми, защото нали, тя е лескарка, тя си взе, има се една розова фланелка миналия сезон с едно бяло Л и цяло розова тениска. Тази тениска, тя разбира се си я взе, те много бързо свършиха в физическия магазин, обаче онлайн никога не я видях тази фланелка. И за това е хубаво, че маркетинг в Левски се подобри до такова степен, че в момента да се изписват размери, да се изписват как трябва да си изпере дадената фланелка, защото твоята фланелка, когато е с тампа, да не си я съсипе, когато тръгне да я слага за пране, примерно. И да, за фланелките. Като цяло фланелката, която е в момента, доста хора първоначално не я приеха добре, тъй като нали, тогава платихме по-голямата част от главницата към НАП. Много хора ги хвана яд се Наско изпълнил главната цел на клуба и се хванаха за тази фланелка, която е била едва ли не копие на Мюнхен 1860. Добре, сега се казва следното нещо. Тениската бе представена по гресен начин. Тя е невиждана за България. Ама за световен мащаб не е така. Боримиров трябва да се да каза следното нещо. Така и така, аз съм играл за Мюнхен 1860, там съм видял тази фланелка и хареса ми идеята, предложих я и я реализирахме. Никой копце не мога да ти каза. Mm. И много хора се казаха как
Мари Стоилов и Соколов ги няма на фланелката. Много бързо се убедиха, че Мари и Соколов са част от историята на Лески и са на тази фланелка. А иначе тениската в момента съдържа много голяма част от нашата история и да, като след време ще бъде доста търсена. И като цяло те повечето малки размери вече ги няма. Освен ако не си някой, който ходи с XL, няма как да се здобие с нея. Клуба така са си развили маркетинга, че дори хората, които протестират в момента, нали, сезона на протеста, дори тази фанелка, която е на другата страна, може преспокойно да си отиде с намац и да си подкрепа с отбора, тъй като тя съдържа част от цветовете на историята на Левски. И също така с цветове, които носи в момента отбора на твоя идол треньор, който нали, смята, че трябва да води Левски, ама ето, че е друга ситуация. Това беше добро. Да, ето това е голям примерен протест, а не както го направиха повечето хора, да застанат на гол линията, да забавят на цялото на маца и накрая клуба да плаща едни финансови глоби, които са за закъсняване на стартиране на маца. Да. Така че това трябва да е по-мирен процес, отколкото сега само да си противоречат, тъй като с тази постъпка повече, мисля, че повечето фенове отидаха срещу тях, Да. отколкото да се пристъпят към тях. Мари Стоилов, за който толкова натиска да се върне, той няма да се върне скоро или дълго време, тъй като дали неговите идеи, които иска се да промени даденото ръководство, накрая се залъга по лъкъла на Ивков и накрая се стигна до това сам да си тръгне. Никой, където и да отиде по света, не мога да се сета за пример, който треньора избира ръководството, а не обратното. Затова се стигна до ситуацията, в която Мари сам си тръгна и поне според мен Мари е и минало за Левски и повечето хора трябва да си казват, че Левски оцелял 110 години, защото не се е влияло от един човек или от двама, а се е влияло от просто каузата Левски, която обединява толкова много хора. Точно. Близо хора от цяла България и света. Да, отбора на народа. Не е случайен прякора. Само да те питам и за новата мачова фанелка, понеже според мен Adidas са направили изключителна тениска. Какво ти е мнението? Като цяло дизайна е уникален. Тази, с която съм в момента, ма грабва и бих и дал примерно 9 от 10, обаче новата и давам десятка. Просто с този ретро дизайн право в десятката. Супер идея. Просто се вижда как клуба просто си е казал, не е просто е така, защото нали, идва нов сезон, Левски трябва да облече нещо по-различно, а има цялостна идея как да се направи някакъв вид ретро екип от 94-та. Лично да казвам се тогава какви емоции са изявяли всички българи, защото станахме четвърти в света, нещо, което може би никога няма да се повтори. Оптимисти. Да, но не съм прав. Това искам да кажа. Също така BMA и вестния съперник с 7 на 1. Точно тази фланелка. Затова тази фланелка връща и много лескари назад в миналото и не случайно и качеството, което, нали, разбира се, пак Adidas си е висша лига все пак. Прави така фланелката да изглежда феноменална. Чакаме сега и новите варианти с различни стове за новия сезон. Така че ще се хвърляме и на новите. Да, нямаме избор. Ти коментира горе-долу разделението в синята общност. Според теб ще може ли да се потушат скандалите или не мислиш, че докато Наско е начело, може би ще има единство? То разделението може да се потуси за известно време, единствено и само с победите, тъй като видяхме как Костов беше изкупителната жертва на това, без прият на смеска, в сезона на протеста, няма как да работи си. Нали, това е към темата, която нали, беше и към миналия ни треньор. Няма как да работи по най-добрия начин, когато
феновете са си обърнали знамената, скандират името на друг треньор и М, накрая се стигна да идват на живо на тренировката ти, да гърмят бомби, да те наричат по всякакъв начин, по вулгарен начин и накрая да забавят маца с няколко минути. Това няма как нито да влияе на треньора, който, нали, разбира се, той има си кусури и той не успя да се справи с напрежението. Като цяло, но доста го беше неудобно да говори пред камерата точно по тази тема. Така и на играците, тъй като те играците не падат от небето. Те също имат социални мрежи, също гледат какво става и няма как това да не влияе и на отбора. Затова, какво да казва, то с разделението може да само единствено се потуши с много комуникация, с много опити разговори. Общо взето любовта към Левски трябва да обединява тези хора, но за съжаление някои просто конфликт на интереси. Затова и съм на мнение, че просто няма как в нашото съвремие. Просто не сме стигнали до това ниво клуба ни да бъде издързван от феновете. Затова просто няма как да се случи това фенове да управляват самия клуб. Разбира се, клуба е на феновете, но тези начини на управление на Реал Мадрид, на Байер Мюнхен просто са от друга планета. Ние няма как да се сравняваме с такива висши отбори от да. Западна Европа. Много добре казано. Клубът е на феновете, но към момента феновете не го управляват и то трябва по-скоро и като със закон да се въведе, както е примерно в Германия, 51% от клуба е собственост на феновете. Така е при тях и така наистина се усеща сякаш ти си част от този отбор, докато тук няма така. Тук собственика си е... Бастица, общо взето, човек, който дава пари. Да, точно. Общо взето, нашия вариант на българския футбол няма как да бъде избегнат от това нещо, защото просто от местата, които гледаме, като разбира се маркетинг, каза го по-рано с TV правата, които са просто смесни, като се сравниме за нас съседи. Гърция там TV правата са милиони. При нас са някакви смесни хиляди левове, които просто да има някои хора разправят как Левски изкарва толкова пари от TV правата, колкото един матч с ЦСКА София. Как да стане? В смисъл, М, TV правата не са не са с главна роля за това, където отива, но и те са купом на цялата тази а, на целият този фактор, който влияе на нас като клуб и като управление. Тъй като, окей, ние, както нали, говорихме с маркетинга, ние затова и Левски трябва цялостно да се развива в позитивната насока, тъй като окей, ние сме царе в нашата действителност, защото ние имаме най-много фенове, ние имаме най-голями медийни интерес, имаме най-голяма фенски интерес. Да, но това не означава, че ти не трябва да се развива в позитивната насока, защото нали, ти знаеш много добрия пример как в една стая, ако сте 10 човека и ти си най-умни, ти нямаш място в тази стая. Критиката, хубаво е критиката да се казва в много умерени доброжелателни разговори, тъй като ние сме свикнали да бъдем все агресивни, все нещо ни мъчи отвътре, само сплакваме, живота ни е крив и се искаме да си го изкараме на другия, който нали, с нищо не ни е виновен, само и единствено зло влияе. Но да, като цяло проблема е и в самите фенове, тъй като много повече голямите среди на фенове са доста зависими от даден конфликт на интереси и затова абсурд близко бъдеще да бъде ръководен от фенове. много добре Нашата казано. работа, да обобщя, нашата работа е да подкрепяме отбора, да бъдем на трибуните, да си купуваме вселенски абонаментни карти, масови тениски, да цялостно да подкрепяме отбора, да му принасяме позитивна енергия, а не да го ръководим. Това не е нашата работа. Точно. Има си хора за всяка една стълбица по-скоро от управлението на клуба. Нашата работа е точно да подкрепяме. Това е. Било то точно, както казваш, с купуване на мърч, с купуване на карти, с посещаване на стадиона.
с подкрепене на отбора, когато гостува, било то в Разград, в Варна, в Пловдив, в Кърджали, където гостува. Това е работата на фена и също така да не се обръщат срещу треньора, защото тази постъпка конкретно според мен беше изключително грозна на тренировката да нападат Ники Костов така. А, не е правилно просто. Хубаво този човек, знаеш, че примерно няма да е тук другия сезон, но поне има и някакво уважение, защото ти е донесъл сумати хубави моменти през сезона с мачовете в Европа. Басирам се, че ако питаш всеки един от тези, които са го обиждали по тази тренировка, те ще ти кажат, че най-добрият момент е било то изравнителния гол на Фадига срещу Айнтрахт или победния гол на Роналдо 2 седмици по-рано срещу Апоел Бершева. Буквално тогава са избухнали най-много, както примерно и при мен беше така. Няма да си крива душата, че това си бяха най-хубавите моменти на Левски, началото на сезона в Европа. Но не съм се обърнал нито веднъж и не бих отишъл да обиждам човек, който ми е доставил удоволствие така. Проблема е там, че те се контрират, че тези резултати в Европа са на база инерцията на отбора на Мъри. И това им е главната тяхна защита, която не е на място да се коментира такова нещо, тъй като и Мъри е правил грешки, той също не е безгресен. Той привлече един Анте Блазовиц, привлече един Сеху, привлече един Олдър, привлече един Цантъров, който в момента не знаем какво да го правиме. Дали се го пускаме под найем, дали пак се играе, най-вероятно се играе, защото ние Нямаме не можем да опции. си позволиме. Mm-hmm. Да, не мога да взимаме 10 футболиста така на куп, защото не се знае дали си ги оцелиме достатъчно качество, но агенцията като цяло обича качеството повече от количеството и както си има възходи, има и падение, специално към мен и към тебе, защото нали, там се докарахме да се делиме на сирковисти, на маривисти, да следиме кой писа в социалните мрежи, кой какво ще обиди, дали се засегне. Ще казват се ще бъда винаги благодарен на Сираков и на Стоилов за това, че стиха Лешко от фалит. Сираков заедно с спонсора направиха така Мари да дойде, плащаха заплатите на играчите, привлече се добра селекция благодарение на Мари. Същото тази селекция в момента лека по лека бе разпродадена за добри пари, с които бяха се внесени в НАП. За това ще бъда благодарен винаги на тези двама човека лескари. Но, както казах и по-рано, Мари е минало за Левски. Наистина и мен ме съмнява да има трети престой, било то след няколко години, когато евентуално имаме нов собственик. Мъри наистина беше голяма фигура в първия му престой, когато спечелихме, мисля, че и вътрешен требъл имахме с купа, титла и суперкупа. Разбира се, участията в Европа едно на ръка, че това беше много силен период. И също втория период, че се върна в тази криза, в която беше Левски и че под негово ръководство успяхме да вземем купата, първи трофей от сумати години насам. Тези неща не могат да се изтрият и, както каза Алекс, ние сме благодарни за тези моменти, но в момента той няма как да се озове отново на Герена, колкото и да искат определени хора това да се случи. Той в момента си играе също Жозе Мауриньо. Да. В момента Левски го интересува кой знае колко, макар че нали, много журналисти, много фенове се крепят точно на това, че той в момента се опитва да поглазва някакво напрежение през картата общност, защото му се задават доста провокативни въпроси в неудобни моменти и просто до това е фактор на цялото това разединение, което просто никога не го е имало в лескарската общност, както последните 10 години, защото да си бъдем честни, разединение е имало и преди. Не е имало само сега, просто сега в момента е в своя пик, в който нали, са точно за тези главни герои, именно Сираков и Мари Стоилов. И точно заради това в момента Мари се приема като нещо тяхно на тези хора, защото през последните 10 години Спас Русев, примерно, и Тонев, по-слаби
по-слаби хора в ръководството на Левски ли бяха от Наско и Боримилов? Бих казал не. Просто те имаха много повече пари и докараха отбора до нивото, което е сега. М. Този пример на Оберта, който в момента го гледах и му се... Някакси, нали, имах много по-големи очаквания към него. Този футболист е получавал на месец 100 000 евро. Какво да говорим повече? Ти като спомена само за Жузе, понеже той, мисля, че не знам дали Да. още официално, видеото когато излезе вероятно ще е официално начало на Фенербахче, имаше един коментар в Спортал, който вчера ме разсмя. Само Моуриньо може да спре Мъри от купа и титла на Турция следващата година. Това беше написан, разбира се, от Левскар. И отдолу имаше тон отговори точно от двете страни, които участват в тези спорове относно Мъри. Закона за хазарта ще пострада ли според теб БГ футбола от липсата на реклами, на казина и на компании за залагания като цяло? Преди мачовете, примерно в Висшата лига, хората от Диема пускат сигурно 7 или 8 реклами по 30 секунди всяка за различните бектинг компании, които имаме в България. Та, според теб, финансово как ще повлияе това на от българските отбори, понеже повечето реално са с генерален спонсор, точно такава компания на тениската, както сме и ние, както са и 90% от отборите, бих казал, в българския елит. Няма как да не повлияе в лоса насока, тъй като това е главния орган, с който футболните клубове се издържат, за съжаление, тъй като ние не сме дорасли като отборите в белите страни да се издържат цялостно по друга форма, защото отборите в чуждите страни си имат, ако се загледаме, те имат по 100 спонсора, където главно не са за залагане, а са за главно други теми. Примерно, дали сте за почистване, дали сте за бира, дали сте за... Защото, нали, бирата е главен герой в матчовете на отбора, някакви компании за храна. Общо взето това е. За съжаление, футбол ни до такава е дорасъл, както и ръководството на нас, Футболния съюз, че в момента то да е толкова зависим от дадени така инструменти, с които няма да точната линия, по която да се насочи позитивната насока, от която да се печели и пари. Нали, друга тема е, че държавата не внасва нужните средства за клубовете. Нали, както примерно държавата, нали, едно голямо изключение е точно стадионите, в които ти живееш между тях. А именно пловдивските отбори, където там станаха с немалко пари от държава. Много, Хубаво е много сега. повече, отколкото трябваше. Според мен много пари бяха прибрани тук, но това си е много, много различна тема. Да, тези стадиони специално имат. Са просто една яма, в която се хвърлят само някакви пари. Нали, станали са, нали, всеки знаем, нали, аз още не съм посетил Колеза. Наскоро бях на мац, който обърнахме около Пловдив с 2-1. Наистина много добра трибуна, гледане изцяло от това, което отгоре се направило в Разград с аквариум, с всичко, с столцата, с козирка. Ние феновете на Лески ни е много болна тема тази козирка. Цяло, да, държавата трябва да е основен орган, но се вижда как тя просто не поема отговорност, защото спорта главно е големия интерес на тази нация, тъй като много хора обичат спорта, не само футбол, тук си говорим сега за футбол, ама много волейбол, много баскетбол. Материалните бази са мизерни, нямаме стадиони, не може в 21 век да имаме стадиони възможни. А, Даже националния стадион в момента, който, нали, е така най-известният в България, онзи ден фенове преспокойно си влезнаха на пистата, влезнаха си на терена с всякакви предмети, да си видя как всеки може да си влезе, както може да все едно си от дома. Затова цялостно това е конфликт на дадени органи в политиката, ама там не искам да навлизам, защото ще стане вече много дълъг разговор. Но закона за хазарт аз не виждам толкова. И ако забрани с нещо, ти само гаделицка с тези хора, които
са го видяли това, да продължават да го правят, тъй като мислиш ли, че някой е спрял да пуси, някакъв пусач се спрял да пуси, когато са се слагали такива отвратителни снимки на цигарите. Не. Мисля, че не. Много малко процент. То лошото е, че по статистика, мисля, че някъде бях чел, над 1 милион хора играят такива игри онлайн или физически. Което говоря на ден. 1 милион на ден е изключително високо число за държава, която е население около 6 милиона. От тези 6 милиона, може би към 1 милион са деца и нямат право просто да играят. Тоест 20% от населението играе хазартни игри на дневна база. Това е ненормално високо и то за това има такова разделение общо взето и между слоевете. Хората, които са привлечени от хазарта като цяло, те си мислят, че така могат да наваксват изоставането си, било то до средния слой, до нормалните хора, или искат да станат богати, което няма как. Това е просто забавление. И не знам дали не трябва да се направи нещо още в училище, да може тези хора да имат различно мислене, да знаят, че това е вредно още от самото начало, а не просто е така след определена възраст да отиват всеки ден, примерно надника, който са заработили от работа, да си го хвърлят на някои от машинките. Не е добре положението. Така е същия пример и с алкохола. Алкохол по-малък вредител ли е на нашето общество? Колко пъти на ден стават катастрофи по вина на човек, който е употребил по-голямо количество алкохол. Алкохол също е голям враг на нашето общество и също трябва да се направи много по-голяма крачка към това да се забрани определено количество алкохол, което да се употребява, защото се вижда също, че не е по-малък проблем. Има си наистина доста проблеми в нашето общество. Не само и алкохол е виновник за част от тези тежки катастрофи. Наскоро, нали, стана тази в Пловдив на булевард Руски, където момче е летяло с 200 км в час в центъра на града и откъсна две дървета на над 100 годишна възраст при инцидента и там колата буквално се разполовина две. Те видяха, че реално той не е имал алкохол в кръвта, обаче отзад са намерили флакони за балони и кой знае като цяло дали не е бил под въздействието и на други вещества. Трябва да има по-сериозни глоби, ако трябва да сме честни, за да се намалят според мен тези инциденти по пътищата, понеже един път, ако те глобат солено, ти ще си помислиш втория път дали да предприемеш нещо подобно и точно като си помислиш и не го направиш, ще спасиш някой невинен човешки живот. Да, цяло наказанията трябва да са водещи, защото същия пример мога да го дам и с футболното хулиганство. Не може, когато ти имаш такава база на стадионите, имаш охранителна система. Няма как тази система да не се използва, защото се видя последните матчове с ЦСКА, как фенове се биха помежду си, как охранителна фирма влезе да се разправя, как бяха фърнани ракети, които да се разсяват човешки живот. И окей, аз мога да хвърля една ракета, обаче аз съм с маска, аз съм с дадено нещо, което ще ми прикрие лицето и отвлечителните ми белези, се хвърля на ракета и се избягам. Цялостното работа на полицията и като цяло органите на реда е изключително професионална. Едно е, че те се дързат с един футболен фен като с животно. В дадени други държави те се опитват да ти помогнат полицаите. А тук сме на принципа махни ми се от главата. Положението не е розово и трябва да се увеличат тези забрани, защото се вижда как има едно чувство на безнаказаност, как един човек, като не го санкционира, той ще продължи с това в пълна сила. Така че хора, наистина, моля ви, не дейте да правите нещо, което би застрашило живота на някой друг. Било то по пътищата, било то на стадиона. Ако това нещо ви кефи, има си места, където да се радвате, но не дейте да застрашавате невинни хора, които са просто отишли да се насладат на своя любим отбор в рамките на 90 до 120 минути
защото те могат да живеят изключително гаден живот, могат да имат изключително тежка седмица или изключително тежък ден и просто това да са им тези 2 часа, в които искат да разпуснат, гледайки любимия отбор, който им е доставял радост преди, който им е доставял главоболия, защото футбола не е само радост, има и лоши моменти, когато отбора не върви, но това е нещо, което тези хора ги кара да живеят. Така че, моля ви, мислете другия път, преди да предприемете каквото и да било на стадиона. И викам да преминем към последната тема, която е за нашите любими сини моменти, било то в близко минало или като цяло, откакто следим синия отбор. Така че, Алекс, ако искаш ти да започнеш. Еми, няма как да ме отбележа специалната на купата. Все пак първи трофей с първи отбор на моето сърце. Купата на 15 май беше невероятен момент, който винаги си остане в моето съзнание. Също така, нали, просто няма повечето мои лескари няма какво друго различно да казват, освен цената на купата, победата на Паук, а, гола на Фадига. А, на мен си ми остане в съзнанието как в 2020 година при един ужасен студ за първенство играхме с Лудогорец за купата, когато Милан Мятовиц ни пазеше на вратата. Тогава има се дуспа за Лудогорец в края на маца и буквално с тази дуспа се свири края на маца. Има се дуспа за разграбцани, Мятовиц се спаси и докара маца до продължение. И съответно и до дуспи, които успяхме всяко изпълнение беше, като добавим и студа, беше положение, което ме накара не само аз и да трепера. Бях с ковани крака и супер емоция и това също ще го писа в моментите, в които ще свързвам с любимия Левски. Да, аз се сещам тези дуспи. Аз тогава също умрях от кеф, гледайки го обаче от вкъщи, от дивана. Сещам се даже дуспата на Спирингс. Беше перфектна в сглобката. След това и Робърта вкара, ако не се лъжа. Мисля, че и доктора Халит Ям също изпълни една дуспа тогава. И Чибота или някой от Разград изпусна. Реално, Мятович хвана дуспата, която трябваше, обаче при самите дуспи не хвана нито една. Аз там на всяка дуспа си викам, айде тук сега той ще хване, няма как, приключваме. Обаче накрая просто помогна играч на Водогорец. При мен, моят любим момент няма как да не е свързан с влизането в Шампионската лига. Като цяло, онзи период беше, когато се зарибих по футбола и гледайки мачове с баща ми всеки път, когато Левски играе, беше много готино усещане, знаейки, че отборът ти е най-добрия в България тогава, знаейки, че отборът ти може да направи абсолютно всичко в Европа, било то минавайки през мачове срещу Марсилия, срещу ЦСКА Москва, срещу Херенвен, бяхме тогава в груповата фаза в Купата на УЕФА, елиминациите срещу Арт Медиа, срещу Одинезе, двата мача, макар че, ако трябва да съм честен, първия матч почти нямам спомен, то е 1-0-0 в Удине, което не мисля, че който и да питаш, никой няма да се сети какво точно е станало. Но втория матч на националния стадион обрата от 0-1 до 2-1 в рамките на 6 минути. До ден днешен си спомням как Христо Йолов изпълни пряк свободния за втория гол и за малко да удари Майк Райли или не съм сигурен кой точно беше съдията тогава, но той беше застанал точно към Лусио Вагнер по този диагонал и в последния момент си глотна корема, за да може топката да не го удари и да стигне в крайна сметка до Вагнер. Там центрирането, гола на Томашич. Това са такива моменти, в които просто ти от щастие си плакал на такива моменти и затова ти остават завинаги в съзнанието. Както беше и срещу Шалке тогава в следващия кръг в четвъртфиналите при гола на Боримиров в петата минута още рано в матча. За жалост там нямахме късмет, но като цяло онзи период на Левски в Европа със сигурност са ми любимите моменти. Впоследствие, разбира се, влизането в Шампионската лига. Моят любимец Димитър Телкински вкарва гола, който ни гарантира 3 гола аванс срещу Киево, които тогава участваха в Шампионската лига заради скандала в Италия с Ювентус и реално Киево заеха последното място за италиански отбор и те не бяха на ниво Шампионска лига. Със сигурност, смисъл,
Не бяха чак толкова добър отбор, но това не отнема от усещането, че Левски нокаутира отбор от топ 5 първенство, за да влезе в Шампионската лига, в турнира на богатите. Та точно при гола на Мечо аз помня как пак почнах да плача от радост. Впоследствие и Бардон вкара за 4-0 общ резултат. Те върнаха 2 гола в края на матча, но те нямаха никакво значение. Вече нямаше какво да стане. След това тези знаменити матчове с Барса, с Челси, с Вердер, неописуемо е. Разбира се, помня и последните ни титли с Кокала. Спечелихме първенството тогава в много драматичен начин, защото ние не си взехме последния матч и много зависехме от другите резултати. Мисля, че с Миньор завършихме наравно, ако не се бъркам. Също купата, която спечелихме преди няколко сезона, мачовете с Лудогорец, онзи матч в Разград беше страшна драма в полуфинала, когато Марин вкара Дуспа в 100-та минута или 101-та. След това веднага на Герена Уелтън вкара във втората или третата минута, за да можем да дишаме спокойно, защото не ми се мисля, ако Лудогорец бяха вкарали първи, тогава какво ще да стане. И разбира се, самия финал. Наистина да видиш може би 20 хиляди сини привърженици, най-сетне да видят как свършва сушата от трофеи. Неописуемо е. Надявам се да имаме пак такива емоции в бъдеще с печелване на купа или на титла, или с достигането на груповата фаза на някой евротурнир. Да видим. Стискам палци Генчев да се справи добре. Аз го харесвам като треньор и в Лудогорец беше добър още преди да си вземе лиценза. Наистина надявам се просто да му бъде дадено време на него, за да успеем да изградим нещо, а не да бъде сменен, както става последно време след един сезон. Това са моите любими моменти накратко и ако искаш, можем да закриваме. Финално, макар че много така позитивно завърши, аз ще те питам един въпрос. Как ти описал завършилия сезон за Левски с една дума? Недостатъчно, бих казал. Понеже очакванията ни заради мачовете в Европа, а и силното начало в първенството, мисля, че Левски трябваше да се бори за топ 3. Сменям думата. Успокоение, че си изплатихме задължения, които ни мъчиха последните няколко години. А иначе за самата игра можеше и много по-добре. Ти с една дума как би описал сезона? Разочарование. То мисля, че няма по-подходяща дума, с която да се опише. Сега опитвам се да бъда малко по-мек, тъй като нали, повечето хора се влияят от представянето на отбора, но от това, което ти каза, а именно засяването на по-голямата част от главницата към Националната агенция, е много позитивна новина. Като цяло маркетинга също е доста позитивна новина, в която заребява много деца, а децата са бъдещето на Левски. Очакваме с нетърпение новия сезон, стискаме чисти палци на Генцев. Мисля, че Генцев в момента е голям обединител за лескарската общност, всички сме зад него и се надяваме той да е българската версия на Цаби Алонсо, тъй като те двамата са набори. Дано. Алекс, последни думи, които би искал да отправиш към някой от зрителите или някакво послание, ако искаш да кажеш? Тези, които са от Левски, да подкрепят отбора, да ходят по мачове, да избегаме от този стереотип да ме е страх да отида на стадиона. Все пак футбола е за феновете, да се забавляваме, а всеки знае, поне в момента става дума за нас и отбор. Все пак Левски е вече 110 години. Всеки човек е преходен, но Левски е вечен. Затова няма какво повече да казва, освен че Левски е на хората и ние някой ден си отидем, ама Левски за следващото поколение си бъде тук и сега. Много силно. Браво. Наистина, подкрепайте любимия отбор, независимо дали е Левски, независимо дали е ЦСКА, Локо Пловдив, Локо София, Ботев и прочее. Футбол е за феновете. Ходете и подкрепайте. Мисля, че се получи достатъчно добър епизод. Алекс, благодаря ти много за гостуването. Благодаря ви и на вас, че гледахте. Надявам се този епизод да ви е харесал. Аз бях Пепи, с вас беше и Алекс. Чао и до другия път.